Стояна Нацева, как да отговорим на въпроса кой съм аз? Единственият отговор на кой съм аз, всеки един човек трябва да го даде на себе си, като си задава многократно въпроса, като се развива личностно и като се попита какви са моите мечти. Защото много често мечтите определят нас, тъй като ние имаме дълбоки вътрешни ценности и ние привличаме от околността около нас единствено неща, които рефлектират на нашите дълбоки вътрешни ценности. За да си спомним за мечтите, е нужно да се върнем към нашето дете. За да си спомним за мечтите, може първо да се запитаме какво аз не искам, защото повечето хора знаят какво не искат, но не могат да дефинират какво искат. И когато се запитаме какво не искам, после може от тук да извадим, всъщност аз какво искам. След това е важно да го напишеме като вече завършен резултат, точно, ясно и конкретно, и стратегически да определиме какви действия ни трябва, за да постигнем целта. А целта е да бъдем щастливи. Гледай и слушай подкаст Доктор Здраве на радио Веселина.bg.